В 29 детски градини и 7 ясли на територията на община Шумен се извършват строителни дейности. По-рано днес кметът Любомир Христов заедно с ресорните заместник-кметове провериха изпълнението на програмата по обновяване на сградния фонд на детските заведения за тази година. Планирани са ремонти на покривни конструкции, кухненски, санитарни съоръжения и зали за занимания. Освежават се и се пребоядисват вътрешните помещения, фоаетата и коридорите. Където се налага, се монтират нови подови настилки и дограма или се подменя кухненското оборудване. В някои от сградите е предвидено да се изградят нови отоплителни инсталации. Всички детски ясли вече са газифицирани и имат нови площадки за игра на открито. Завършени са и 6 нови детски площадки в двора на детска градина Дружба в квартал Тракия и още 3 нови площадки в двора на детска градина Космонавт. Положена е нова противоударна настилка, подменени са старите и са монтирани нови съоръжения за игра, които отговарят на всички съвременни изисквания за безопасност. Средствата са част от програмата на общината за изграждане на нови детски площадки, за които всяка година в бюджета се заделят по 200 хиляди лева, информират от кметството. Оттам съобщиха още, че непредвиденото затваряне на детските ясли и градини във връзка с извънредното положение дало възможност ремонтните дейности да се извършват доста по-бързо от обичайното, без да се налага реорганизиране на педагогическата дейност. Различните видове строителни работи се извършват от Общинското предприятие строителство и благоустройство по заявка на ръководствата на детските заведения. 300 хиляди лева са заделени през тази година в бюджета на предприятието за ремонт на детски градини, ясли и социални заведения.